Още 3 толкова много. Ето го момента. Не той да се обърне, не там и... Крис! Нищо, то да се вижда, че танцува. Погледни го, просто не го интересува нищо да го зарязва всичко. Иди от една страна да го снимеш. Танцувай! Брюс! Ай! Аз понеже да се вижда и телевизора, нали как? Уважаеми зрители, сега за мен е чест да ви представя водещия на шоуто. Чак да падна аз! Не ти си падна! Аз направо си падна! Не му си ме да се обърне. Криси! Край. Ох, не мога просто. Аз ти казвам, че това е уникален момент. И сега като приключат танцорките. И той спира и пак да. Да. Айде, свърши. Браво! Браво!